Madame Любчева, pour une minute. Благодаря, госпожо председател. Уважаваме волята на мнозинството днес, за да има такъв дебат в парламента, защото уважаваме демократичните принципи. Но този дебат има нужда от много повече истина, отколкото се предлага от представителите на ГЕРБ и партията, която ги подкрепя. Правителството на ГЕРБ изведе хората на улицата поради катастрофалните резултати от неговото управление. Тогава нямаше дебат в Европейския парламент. Сега, когато правителството не е на ГЕРБ, такъв дебат се предизвиква. Нещо повече, господин Вебер определя, че Борисов трябва да бъде премиер на България. Нито една партия обаче не желае да работи с тях. Бих желала да дам малко повече истини. Нека не забравяме, че ситуацията в България е извънредна поради следните причини. Народът поиска оставката на правителството на ГЕРБ след 3,5 години търпение. Служебно правителство, което не успя да подготви честни избори. Опит за фалшифициране на изборите с хиляди фалшиви гласове. Разкритие за тотално подслушване на политици, бизнесмени и други. Как обяснявате това, уважаеми колеги, на подкрепящите ви партии в Европейския парламент? Благодаря. Madame Любчева, acceptez-vous une carte bleue de Monsieur Kovachev? Acceptez-vous? Oui, monsieur, je vous donne la parole. Да, благодаря ви много, госпожо председател. За съжаление, госпожа Любчева, тя може би не е била преди това тук, не знае, че имахме дебати много често, които бяха инициирани от БСП и от ДПС в тази пленарна зала.